иска да бъде баща, а сестра Мими иска да бъде майка. И бих искал всички лидери, пастири да се включат в тази тяхна тъга, моментна тъга. Аз знам, че е моментна, но пастор Петю каза, има изход. Има изход от всяка една ситуация за човека. Чрез Бога, естествено. Пастор Иван, аз те каня, пастор Петю също. Заповядайте, служителите, кажи, може. Духът на Господа ни ми дава. София си тръгна ли той? Ето го. Се смолваше тук. Аз претъпвам пред цялото време. Видях една от жените, която моята сестра. И каза как и правиха операции. По времето на молитвата препътвах. И казва, ето тя каза, ще се плодиш. Затова, сестра, ти си приготвена за весела майка. Приимай го това. Аз се радвам, че сте щастливи родители. За да работиш с труд на челото и да предаваш трудът на верните ръце. И да изгледаш верните синове като Соломон и Давид. Помни това и приимай, защото Бог ти говори тези неща. Приимай, предавай на верни човеци. Изнамирва Бог това верно семейство да прислужи в бойното поле. За това ви благославям и ви предавам сила свише. Амин. Нека да дойдат помазаните. Братя, и ти си помазан, брат. Елате и подкрепете днеска църквата, да подкрепим моите брати. Това семейство, което ще прислужи с дух и с истина и с верните си синове, която тя ще бъде радостна и весела, щастлива майка. Бъди верна, бъди щастлив. Предавай онова, което Господ Бог ти предава. И предавайте всякога сърцето си, а не умът си на високи неща. Защото Бог е дух и изследва вашите сърца. Господи, аз те смолвам и църква Христова тая вечер пред престола ти. Така пред олтара тая вечер имаме достъп чрез Духът ти святи. Ето ни заедно с моята сестра, моя брат. И ние тази вечер ги благославяме свише. Изпрати свише от небето сила и помазание, което никога да ни излише в това семейство. Семейство, помнете това, че Бог е любов, любете си един на други му. До край, докле дойде Бог да вземе своите синови. Така на теб, бе сестро, приимайте се един на други му. Така, акога, защото Бог е любов. Бъдете благословени. Алелуя! Алелуя! Слава на Господа! Алелуя! Пастор Иван, имаш ли да кажеш нещо? Съгласяваме се и казваме заедно. Амин! В името на Исус. Алелуя! Иди да си купиш рътънки, моето момиче. Да. Алелуя! Поздравление! Алелуя! Драга се, заповядай, брат. След хвалението, кратка 20-минутна пауза. През това време, когато свърши песента, ти, пастор Васко си тръгна, остава на тебе честа да се молиш за пътя на пастор Иван. Алелуя! Алелуя! Искам да чуеш думите в тази песен.
Господи, те молим за пастор Иван. Ние те молим за семейството му, Господи. Боже, Ти си Бог Аврамов, Ти си Бог Исаков. И ние тази вечер те молим да изпълниш делото си изцяло. Ти никога не оставаш недовършена работа. Ти я довършваш до края. И това, което имаш, ти направиш с нашия брат, направи го, Господи. Благославям децата му, Господи. Благославям семейството му, Татко мой. И аз прокламирам Твоето слово върху живота ти ми. И аз изповядвам и декларирам нов живот. Обновяване в духа в живота ти, Боже. Ти знаеш какво те са приели за Теб, Исус. И сърцето ми се радва тази вечер. За тях. Боже, бъди с тях по пътя. Не те моля само за този път, но те моля и за духовният им път, Татко мой. Припътвай с тях по вечността. Благодарим Ти, Исус, за всичко. Отдаваме Ти цялата слава. Всичко е за Теб, Исус. Всичко за Теб. Благодарим Ти, Татко. Амин. Алелуя. Кратка пауза, 20-минутна. След това продължаваме отново. Онези, които искат чай, кафе, някаква храна, отвънка разпоредителите си знаят работата, да се обърнат към тях и те ще ги обслужват. Боже святи, ние Ти благодарим тази вечер. Господи, ние Ти каним тази вечер да дойдеш, дойди, Господи. Приеми Духът Христос, приеми Неговото присъствие в сърцето си тази вечер. Господи, подготви Твоите служители за слава вече в името Исус. Подготви за Словото тази вечер
Отвори сърцето си, човече. Отвори сърцето си за него и за неговата слава. Светлина, неугасваща си ти, Исусе, царувай сърцето ми. Светлина, неугасваща си ти, Исусе, царувай сърцето ми. Сърцето ми. Когато грехът ме преповаря и падам на слаби ръце, чувам гласа ти, Исусе, стани и върви ти след мен. Бъдете благословени в името на Исус. Можем да седнем. Айде да ръкопляскаме за Господа, не за Господ. Бъдете благословени. Тази слава принадлежи на моя Бог. Не на нас, брати и сестри. Ние сме човеци, хора, които в нас понякога живее и злото. Специално за църквата на Черпанка. Когато аз седнах тук, казах: Господи, говори ми, кажи ми какво да кажа за моят народ, за Твоят народ, който Ти умря за тях на кръста. Тогава Господи ми даде едно слово от небето, брати и сестри. Исус дойде на земята. Отиде при хръстери, при умовете ми. Вие здравите. Нямате нужда от лекар. Чуйте добре,
посланията. Господ, но от Бога избрана, почетена и благословена. Алелуя! Господ слезе с най-нисшата класа, с нас, от високо, слезе долу на нисшото място, а фарисеите ги остави на високото място. И да спасите тези сълзи, нека да ронят за нашите брати и сестри, за нашите близки, хора, които отиват директно в ада. Понякога има в нашите очи сълзи на радост. Днеска хората живеят за себе си. Защо? Защо днеска те хората живеят за себе си? Защото високомерни са, лицемерни са, егоисти са. Но Бог дойде за онези, които погиват в този свят. И днеска Той казва: покайте се. Покайте се. Следвайте пътят, както Той иска. Бог е верен. Чудесен Бог имаме. Той ще ни цели. Затова Той отиде при болните и каза: вие имате нужда от лекар, а не при здравите. Бог е този, който дошъл тук, на това място. Не се обезсърчавайте какво днес ще ви кажат хората. Но какво ще каже нашия Бог за нас? Това е по-важно от хорските думи. Могат днес да ни кажат, че ни сме грешници, че ни не ставаме за нищо. Но Бог, който ще ни каже, както на Авраам: приятелю, аз умрях на теб да кръста. Моята кръв се проля за теб. Ничия кръв не се проля. Ничия. Само на нашия Господ Исус. Искам да насърча църквата днес, специално за вас говоря. Отидете, посещавайте вашите близки, хора, които са отстъпвали от вярата. Помолете се за тях. Покажете им любовта на Христос. Търсете ги. Погибащия свят търсете. Аз благодаря на Бог, че Бог изпрати един чудесен мъж от Румъния, брат Ром. Показа какво значи ти днеска да обичаш твоя брат както себе си. Нека днеска любовта на Христос да гори вътре в нас